Йосиф! По ще го изтрием, бе. Никъде няма го качвам, ще го изтрием. Стъпно, спима. Спима. Да. Той да не те ударил, бе. Туш, искаме туш. Все едно гудри. Как гудрил сам? Ни пука. Айде, ти си ми сте. Мара, батко. Ходи напред, дай за Аркео. Пък на Аркео. Една спя. Гледай го, Рики. Няма сори. Бой! Няма сори. Или? Няма сори, това е война. Нали? Аз мога да. Па той никъде стои на едно място да ева. Те чисто стоят на едно място. Това е секшен десен. Чакай. Аре бе, Ники, бе. Абе ти можеш, бе. Можеш, ама не можеш. Как ти бъде също? Да, бе, да.